Тук сме с господин Кольо Парамов, за мен е един от най-добрите финансови експерти в държавата. Господин Парамов, какво очаквате да се случи след приемането или след оповестяването по-точно днес на конвергентния доклад? Една много сериозна, аргументирана подготовка по отношение на цялостния финансов план на държавата. Второ, вчера за първи път бе обявено едно обстоятелство, което до сега не беше съобщавано никога. Това е, че нашите търговски банки държаха до сега от своя капитал 9%. От 1 януари 2026 година те ще държат само 1%. Тоест, те трябва да продадат тези пари на други клиенти при друга 2 или 3 пъти по-ниска лихва. Защото няма да могат да намерят клиенти, на които да ги осигурят. И ако ще се повишава инвестиционния климат. За това става дума. Тоест, доколкото ви разбирам, вие не очаквате някакъв сериозен наплив на инвеститори? Аз очаквам, на български инвеститори не очаквам никакъв наплив, защото ние нямаме оборотни пари, такива каквито имат примерно 4 милиона души в България, нямат тези средства. Те преживяват ден за ден. Друг е въпросът. Ние да можем вече в ускорен план да моделираме модел, в който да осигуриме коренно различен брутен вътрешен продукт. Оттам вече да разпределиме едно сериозно променене на пенсиите и оттам вече да промениме доходите на заетата част в страната. Това са на активното население. Да, 2 милиона и 300 хиляди души и нищо повече. И 2 милиона и 70 хиляди имаме пенсионери. Значи, при тази ситуация картината от ясна по-ясна. Ние не може да направим нищо друго, освен да очакваме една сериозна активност към търговските банки и оттам едно коренно различно споразумение или връзка или действие между нашата Централна банка и Европейска Централна банка. Президента Румен Радев обяви, че веднага след обявяването на конвергентния доклад ще започне и повишаването на цените на някои стоки, като че ли се оказва прав. Вече се наблюдава такова повишение. Значи, сигурно ще има такова нещо. В Хърватска го допуснаха този модел, но бързо се констатира и ако контролните органи са на място и на работа, така както се полага, аз смятам, че тая реализация ще бъде преустановена. И последен въпрос, който е свързан с самите процедури за въвеждане на еврото и най-вече по отношение на курса на еврото. От вчера на практика една от държавите, членки на еврозоната, Нидерландия, на практика в политическа криза, а ние така изядохме не един и два шамара от Нидерландия, особено когато ставаше въпрос за Шенген. Така, може ли да се очаква, че друг механизъм Нидерландия ще гласуват против, да кажем, или примерно против този курс лев-евро? Всичко е възможно. Не, против този курс не може да са. Значи 1,95 от ясно по-ясно, че не може да бъде. Те могат да не са съгласни тогава. Ако те не са съгласни, това означава, че няма да надопуснат. Обаче тук става въпрос за коренно различно отношение. След като Европейска Централна банка е дала своето съгласие и има модел на поведение, което съответства на връчените първоначални документи за утвърждаване на този проект, нещата си отиват. Вие знаете, че все пак тя може да си дава, които иска съгласие Европейската Централна банка, но минава накрая през гласуване на страните. И ако една от страните, или две от страните, или три от страните казват... Не, те ще изразят съгласие, но при различен курс. Примерно 2,20 за евро. Не могат да променят, абсолютно да променят курса, защото нашия курс е така изчислен и така базиран с резервите, които се намират в нашата Централна банка, че съответства само на този курс, който е установен към момента. Добре, стоим и гледаме и наблюдаваме. Да.